Какво са криловидните лопатки? Криловидните лопатки са състояние, при което вътрешният ъгъл на лопатката стърчи назад. Обикновено стойката е леко отпусната и ъгълът на лопатката стърчи назад. Характерно е за по-слаби хора, малки деца, които са по-клощеви. Предната част на тялото е леко сгъната, а задната част е по-отпусната. Самата стойка е такава. Как можем да си помогнем, ако имаме такава стойка или детето ни има такава стойка? Хубаво е обаче с децата да правите упражнението и вие, а не да карате само тях. Правете заедно, ще имате полза и вие, и детето. Първо трябва да разпуснем напрегнатия регион. Това е предната повърхност на тялото. Започваме с гръдния мускул. Трябва да го разпуснем много добре с масаж. Ще използваме стената. Поставяте ръката на прав ъгъл, след което хубаво разтривате гръдния мускул. Повдигате още малко ръката и отново хубаво разтривате гръдния мускул. Правя го във въздуха заради микрофона, но разтриването трябва да бъде наистина хубаво. Повдигате и отново хубаво минете и разтривате гръдния мускул. Ако остане тялото напрегнато напред, няма да може да активирате мускулите на лопатката. След като сте разтрили гръдния мускул, нека да направим нещо и за напрежението тук в средната част на тялото и диафрагмата. Хубаво е да поразтриете лекичко самите ребра. Ако имате лека болка, означава, че наистина тук ви се е събрало повече напрежение. След като разтриете няколко пъти, може да пробваме дишането с диафрагмата. При него ръцете ги поставяме на последните ребра и при поемане на въздух, поемаме въздуха с ребрата и избутваме ръцете в страни. Вдишвам, издишвам. Вдишвам, издишвам. При вдишване ръцете избутват, ребрата избутват ръцете в страни. При издишване натискаме лекичко. Отново вдишваме и ребрата избутват ръцете, след което отпускаме. Направете го 5 или 10 пъти. И започваме с активацията. Ще ви покажа 3 упражнения, с които да активирате мускулите между лопатките. За първото упражнение, във всички упражнения е важно да имате активен корем, да не сте се отпуснали напред или да сте се изгърбили назад. Така няма да активирате мускулите добре. Активен корем, тялото е като в една линия и работим, отпуснали сме гръдния мускул, работим за мускулите между лопатките. Облягате се на стената, така че само ръцете, лактите да са ви в контакт. Не отпускайте цялото тяло. Само лактите са в контакт. Рамото е хубаво назад, не бива да го отпускате напред. Рамото е хубаво назад, корема е активен, лактите натискат в стената и задържаме 5 или 10 секунди. Броим с натиск до 5 или до 10, след което отпускаме. Повтаряме го минимум 5 пъти. Натискате с лактите хубаво, ще усетите напрежение между плешките. Ако няма напрежение между плешките, усетите в ръцете или раменете, продължете с разтриването на гръдния мускул. Второто упражнение, което ще ви покажа е лактите са хубаво до тялото, не бива да са във въздуха в страни, лактите до тялото и юмруците отиват на страни. Пред тялото, на страни. При това завъртане на юмруците отново ще усещате напрежение, стягане на мускулите между лопатките. Отпускаме, стягаме. Корема отново е активен, не бива да сте се изгърбили или отпуснали напред. Активен е корема и работим за лопатките. Разтваряме, отпускаме. Разтваряме, задържаме до 5, отпускаме. Разтваряме, задържаме до 5. Лактите са плътно допрени до тялото, не бива да са във въздуха, плътно допрени и връщаме. Разтваряме, връщаме. И третото упражнение е за стабилизация също. Поставяме хубаво ръцете си върху стената. Тялото отново е в права линия, корема ни е активен, не сме се нито отпуснали, нито сме се изгърбили, като лактите са изпънати. Не бива да сгъвате лактите. Лактите са изпънати, поставяме двете ръце на стената и натискаме с ръцете в стената. Ако има нужда, лекичко дайте наклон на тялото. Дайте леко наклон и натискате с изпънати лакти в стената. Трябва да усетите напрежение в страничната част на тялото и в плешките, в лопатките. Натискаме, отново броим до 10 и отпускаме. Натискаме, броим до 10, може да отпуснем. И така 5 или 10 повторения.
Зависи дали го правите с детето или не. Пробвайте тези 3 упражнения, като преди това сте разтрили гръдния мускул и сте разпуснали напрежението в средната част на тялото. Ако тук остане напрежение, то продължава да поддържа това състояние на халтавост на лопатките. Пробвайте упражненията и ако ги правите всеки ден в продължение на 10 дни, ще усетите подобрение в своята стойка. Ще се радвам тези от вас, които го пробват. Предизвиквам ви да го пробвате, да ми пишат след 10 дни в коментарите дали наистина стойката им е по-добре и се чувстват по-комфортно в тялото си.